Добър вечер! Гледате новините на телевизия Черно море. В началото акцентите. Старши комисар Даниел Пашов е новият директор на областната дирекция на МВР във Варна. Със съдействието на премиера, досегашният управител на ТЕРЕМ КРЗ Флотски Арсенал остава на поста си. Студенти-медици агитираха варненци да се хранят здравословно. От днес директор на областната дирекция на МВР във Варна е старши комисар Даниел Пашов. До сега той е бил началник на първо районно полицейско управление в столичната дирекция на полицията. Новият началник на охранителната полиция във Варна също идва от София. Това е главен инспектор Николай Панчев, който е бил на същата позиция в столицата. Главният секретар на МВР Георги Костов пристигна във Варна, за да представи лично новото ръководство на областната дирекция на полицията. Старши комисар Даниел Пашов е новият директор. До сега той е бил началник на първо районно полицейско управление в столичната дирекция на полицията. Пашов заема мястото на главен инспектор Николай Калчев, чиято молба за пенсиониране беше приета преди дни от Външното министерство. Поводът постът да поеме човек от София е изключително ниското ниво на оперативно-издирвателна дейност във варненската полиция, заяви главният секретар. Според него доказателство за това е безапелационно ниската разкриваемост – 18,96%, което поставя варненската дирекция на последно място в страната. До тук спираме с обсъждането на миналото. Слагаме черта и казваме, дошло е време за затягане на коланите, влака да се забърза и да направим нещо всички ние заедно, всички като колектив, защото обществеността на Варна, съм убеден, че не заслужава това ниво. Костов заяви, че при слабите резултати на полицията във Варна е нормално да се очакват смени и на директори на РПУ-тата в града. В заключение казвам, всички да се чувстват негативно оценени и с висок кредит на доверие. Това рядко се случва в живота. Негативна оценка и кредит на доверие. От тук нататък всичко, колеги, е във ваши ръце. С какво ще започне работата си във варненската полиция новият директор? Първо ми предстои да се запознае с реалната ситуация на нещата. Реалната ситуация на нещата за тези, които стоят зад вас, знаят какво представлява. Това са оперативното им стопанство, това са показателите им по линия на охранителна, това са показателите им по линия на пътен контрол и ще предприема законови мерки, които ми позволява закона и длъжността да подобрят тези показатели. Надявам се да го постигна. Георги Костов представи и новия началник на охранителната полиция в града. Това е Николай Панчев, бившият началник на същия отдел в София. Протестиращите работници и служители от ТЕРЕМ, КРЗ, Флотски Арсенал подписаха днес благодарствена декларация до премиера Бойко Борисов. В нея те го поздравяват и му благодарят за справедливото решение досегашният управител Георги Стойков да остане на поста си. След двудневни ефективни протести на работещите в ТЕРЕМ, КРЗ, Флотски Арсенал, представители на протестиращите от завода и борда на директорите се срещнаха с министър-председателя Бойко Борисов. Той се ангажирал да спре регистрацията на новия управител Савин Попов. Работниците бяха категорични, че искат досегашния си управител Георги Стойков. Че основания никакви, просто са измислени такива лъжи, клевети, за да се намери някакъв повод и причина да бъде отстранен. Работниците си обичат директно. Разбира се. И самите протестни действия, тяхната численост сама показва по себе си. Мотивите, които запитахме господин Челъков, изпълнителният директор, когато дойде на 15-ти преди вчерашната среща, какви са мотивите за освобождаване на управителя, беше ни казано, че завода е на загуба, а икономическите показатели, които са представени на господин министър-председателя, са, че всичко е положително и сме на печала. За първото тримесечие имаме реализация 8 милиона долара и печалба около 115 хиляди. За миналата година?
За миналата година реализация 25 милиона и 95 мисля, че беха хиляди и печалба 1 милион и 900. На общо събрание работниците подписаха благодарствена декларация до премиера Бойко Борисов и го поканиха да посети завода, за да се запознае с трудовия процес, условията на труд и хората. След като работниците се успокоиха, че началникът им остава на поста, работата там върви с пълна сила. Първата декларираха пред мен, че искат да работят дори в събота, за да наваксат евентуалното закъснение, да няма основания за упреци, нищо срещу мен, нищо срещу колектива. От страна на борда на директорите и на който и на зложелателите. Значи всичко в момента е спокойно тук? Ви видяхте сами, че хората са усмихнати, работят си по цеховите, по корабите, всичко е нормално. В завода работят 700 души на щат. Готови сме за новия туристически сезон, това заяви министърът на туризма Николина Ангелкова във Варна. 40% повече туристи от Латвия и Литва се очакват у нас, уточни още тя. Готови сме за предстоящия туристически сезон. Това заяви във Варна министърът на туризма Николина Ангелкова, която се срещна с представители на туристическия бранш в града, кмета на Варна Иван Портни, главния секретар на МВР Георги Костов и новия директор на областната дирекция на МВР във Варна, старши комисар Даниел Пашов. Повод за срещата бе подготовката на Варненския регион за идващото лято. Николина Ангелкова коментира очакван ръст на туристите. Имаме заявен ръст на интерес от страна на Германия с 5%. Сравнение, всичко е сравнение с предишна база от миналата година. Ръст на интереса от Литва, Латвия, Молдова и Беларус с 40%. Ръст на интереса от Полша с 6-7%, от Чехия с около 5-6%. От Гърция и от Турция с около 10%, Сърбия, Македония около 4-5%, Румъния, Великобритания запазване на същите нива. Париж, по-скоро Франция, след изложбата ни в Лувъра се очаква 4-5% ръст. Относно случая в хотела на Златни пясъци, където имаше сблъсъци между румънски и български туристи за храна, министърът заяви, че не е необходимо да се преекспонира случаят. Ангелкова цитира данни от контролни институции за изминалия сезон, според които, например, при 1119 проверки от Комисията за защита на потребителите са наложени само 53 административни акта и са отчетени 10 нарушения в услугите, които предлагат хотели и плажове. България и Румъния ще си сътрудничат в сферата на туризма, ще обменят информация и експертни групи, което ще насърчава развитието на различните видове туризъм. Ще се провеждат съвместни мероприятия за представянето на туристическия потенциал на двете страни. Правителството одобри проекта на протокол за намерение за сътрудничество между Министерствата на туризма на България и на Румъния. Чрез документа двете страни заявяват стремежа си да засилят приятелските си взаимоотношения и да допринесат за икономическото си развитие и растежа на туристическия потенциал. Протоколът за намерение стимулира развитието на общи туристически продукти в областта на културно-историческия, балнио и спа, фестивалния и други видове туризъм. Целта е да се увеличи потенциалът за нарастващ туристопоток от трети пазари, включително и далечни, като се акцентира най-вече на Китай. Специфичността на азиатските пазари, в частност Китай, изисква разработването на проекти на културни маршрути, а България и Румъния съвместно могат да предложат интересни продукти. Един от вече подготвените по пътя на римските императори чертае трасето на два маршрута и цели интегрирането им в трансгранични туристически услуги, в които основните притегателни елементи са културно-историческото наследство от римската епоха и етнокултурата на региона. По график се реализират всички ремонти във Варна. До 15 май ще приключи ремонтът на булевардите Мария Луиза и 8-ми Приморски полк в частта от катедралата до булевард Цар Освободител. По график се движат ремонтите във Варна. Това заяви кметът на града Иван Портних на срещата, посветена на подготовката на града за предстоящия туристически сезон. До 22 април трябва да приключи полагането на асфалт по булевард Христо Ботев. До 15 май трябва да приключи полагането на асфалт по булевард Мария Луиза и 8-ми Приморски полк в участъка от катедралата до Цар Освободител. До 20 май трябва да приключи полагането на асфалт по булевард Княз Борис I от Винса до... И
от 6 май до 20 май всъщност трябва да приключи и цялостното преасфалтиране на площада пред катедралата. Кметът Портних допълни, че за абитуриентските балове обходните маршрути ще са отворени. Той коментира и ремонта на пешеходната зона. В първите дни на май ще бъде осигурен вече достъп до пешеходната зона в участъка от катедралата до площад Независимост включително. А до 1 юни всъщност цялостните ремонтни дейности трябва да приключат и в другият участък, т.е. от площад Независимост до Севастопол. По график продължава ремонтът на пречествателната станция в курорта Златни пясъци. Без чисти води няма как да развиваме туризъм, допълни кметът Портних. Полицаи засякоха шофьор да кара автомобила си с 161 км в час на магистрала Хемус при въведено ограничение от 90 км. Друг нарушител е шофирал с 97 км в час по булевард Ворислав Варненчик при разрешена скорост 50 км. Двамата водачи са заловени по време на полицейската акция във Варна от 6 часа вчера до 6 часа тази сутрин. Общият брой констатирани нарушения е 98, 34 от тях са свързани с превишаване на разрешена за движение скорост. Във Варна най-често пътни инциденти стават на булевардите Цар Освободител, Сливница, Ворислав Варненчик и Христо Смирненски. Най-много катастрофи стават в часовете от 7 до 10, от 12 до 14 и от 17 до 19. Забранява се уловът на калкан в Черно море до 15 юни. Със заповед на министъра на земеделието и храните, уловът на риба през периода на нейното размножаване в рибностопанските обекти ще бъде санкциониран. До 15 май включително не е разрешен уловът на карагьоз в българския участък на река Дунав и на попчета във водите на Черно море с мрежи, като изключение се допуска за риболовния уред Волта. До края на месец май ще важи забраната за пролетно-лятно размножаващите се риби в обектите, намиращи се до 500 метра над морска височина. През периода на забраната всички стационарни и други риболовни уреди трябва да бъдат извадени от водата под контрола на инспекторите от изпълнителната агенция. Любителският риболов във Варненска област е разрешен в следните водни обекти – язовири за смяна, Николаевка и Бозвелийско. Уловът на калкан във водите на Европейския съюз в Черно море е забранен до 15 юни. Търсенето на кредити за покупка на жилища се увеличило с 14-15% от началото на годината. При потребителските заеми също се отчита ръст, като той е свързан с предстоящите ремонти на кооперациите, коментират експерти от банковия сектор. Напоследък хората теглят кредити предимно от банките заради ниските лихви и прозрачните условия, дължащи се на промените в законодателството. Точно това липсва при компаниите за бързи заеми, които търсят начини да заобиколят поставения от закона таван от 50% оскъпяване. Експертите коментират, че някои от фирмите, отпускащи небанково финансиране, са въвели редица допълнителни такси, които не влизат пряко в цената на заема, но значително оскъпяват кредитите. Най-честата причина за тегляне на малки заеми е покупката на стоки за бита. Предпочитаните суми за целта са до 1500 лева. Експертите от банковия сектор коментират, че от началото на годината се забелязва ръст от 15% при търсенето на кредити за покупка на жилища. По-възрастните хора са запознати с здравословните начини на хранене, за разлика от младежите. Това са изводите на студентите по фармация във Варна, които са организатори на кампанията «Живей дълго, храни се здравословно». Десетки варненци се включиха в националната кампания «Живей дълго, храни се здравословно». Тя се организира от Асоциацията на студентите по фармация, а във Варна в нея участват студенти от факултетите по фармация, медицина и дентална медицина. Основната цел на кампанията е да информира хората за здравословния начин на хранене. Младежите раздаваха ябълки и измерваха съотношението между теглото и ръста на желаещите. Наблюденията са ми, че повечето възрастни хора са информирани как да се хранят. Възползват се от благата на България, хранят се доста с плодове, с зеленчуци, така и особено сезонни сега салати. Не ми направи добро впечатление това, че по-скоро по-младите хора не са добре информирани, липсва двигателна активност, което също е много пагубно за човешкия организъм. Студентите съветват да се търси баланса между получената енергия чрез храната и изразходваната чрез спорт.
Малко по-голям е процента на хора с наднормено тегло, съжаление. Също съветваме хората, освен да се хранят здравословно, да пият малко повече вода. Това се забравя, за съжаление. Също и да се движат малко повече. Ако нямат време за спорт, което е напълно нормално, нашето динамично ежедневие, случва се, да речем, хората, които ползват обществен транспорт, могат да слязат една спирка по-рано, да речем, да се разходят няколко крачки да направят, но пак го броим като двигателна активност, за да изразходят малко енергия. Кампанията продължава и утре с организирано бягане. Началото е 9:30, а началната и крайната точка са входът на Морската градина. Всеки, който се включи, ще получи безплатен чип, с помощта на който ще може да отчете времето, за което е пробягал трасето. Новините от света. Трима журналисти бяха убити в Украйна за ден. Генералният секретар на ООН Бан Ки Мун настоява украинските власти да разследват убийствата. Вижте подробности. Черен четвъртък преживя Украйна. Местни медии съобщиха новината за убийствата на трима журналисти. След известния писател и журналист Олес Бузина и Сергей Сухобок стана известно, че главният редактор на местен вестник Олга Мороз е открита мъртва в дома си със следи за насилствена смърт. Според неофициална информация, тя е подготвила за публикуване свое разследване за незаконно изсичане на гората. Олес Бузина и Сергей Сухобок бяха разстреляни в Киев. Техни близки смятат, че двамата журналисти са платили с живота си за своята проруска позиция, защитаваща федерализацията на Украйна. Генералният секретар на ООН Бан Ки Мун настоя украинските власти да разследват убийствата. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешен 121 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Благодарим ви, че ни гледате. Следва спорт с Краси Николов. Спокойна вечер!